Здравейте всички, аз съм Коки Марти и това е Майнкрафт България 1.5.1, така мисля поне. И гледате някакъв пич в момента бие скелет. Да, да го бием и малко. Тест, аз мина си тества, аз ще оцелявам. Да, страхотния меч. Оригинал, да. Имаме една стрела. Такива меч. Да, базата ми замина за глупости. Да, естествено, зомбите се влюбиха в мене. Да, пак аз не мога да чупя. И бас. Тук не мога. И аз съм с това най-да. Вървам сега. Да видим админа какво ще каже. И ще пък има един пич. Така. Естествено в момента тестват сървъра. И аз тук не мога да чупя. Сега ще игрехам спалма. Бързикам се, аз не мога. Да. Тук админчето тества някакви простоти. Карта. Идеално. Опа. Интересно къде има плитирката. Кирко. Да. Пълна. Екранко. Вижте е брониран скелет. Пък има някакво прасе. И се увеличим малко тук да видим дали ще може да строим. Да се надяваме поне, че ще можем. Да. Скок. Добре, то ясно сервърът то ще го тестват. Хайде да танцуват всички с мен. Да, Майнкрафт тя ще го кръста този клип. Хайде всички да танцуват с мен. Да. Тонито има някакъв. Добре, what the fuck? Как? Вече мога чуя. Добре, това беше Майнкрафт. И това беше. След този клип ще почвам да оцелявам и така. Довиждане.